Контракт. Изложба с награди. Изложба с награди. Контракт София. Цифрови телефонни централи от 1 до 10 септември. Булевард Цар Освободител, 8. Най-добрата офис техника. 30 ноември, 5 декември. Само от 30 ноември до 5 декември в Унгарски културен институт изложба, демонстрации, награди. Контракт ви среща с най-добрата офис техника. Контракт. Живеем във време, когато развитието на цивилизацията е немислимо без тоталното присъствие и усъвършенстване на информационните технологии. Всеки ден, всеки час, всеки миг, милиони хора са в постоянна връзка и поддържат целия живот на света. По същото време и милиони деца сядат пред компютрите, за да търсят своето място и да открият своите интереси сред безкрайните възможности на съвременните комуникации. Влизайки в необятния океан от мечти и реалност, те неуморно влизат все по-навътре, а жаждата им за информация става все по-голяма. Понякога случайно, понякога с цел, попадат и на нещо любопитно, както това момче. Преди 10 години в сградата на Унгарския търговски център в София, в една малка канцелария, двама унгарски възпитаници, инженерите Йордан Йорданов и Колю Колев, започват едно успешно дело. Основаната през 1987 година в Будапеща интернационална компания Контракс решава да инвестира и у нас. На 12 април 1992 година се ражда Контракс София. През 1996 година две американски компании купуват Контракс Унгария. През 2000 година българският мениджърски екип начело с инженер Йорданов изкупува от американците нашата част. И днес Контракс е чисто българска фирма. Започнахме преди 10 години с около 10 човека, като дъщерна фирма на унгарския холдинг Контракс. Тогава не си давахме сметка, че нещата ще се развият толкова добре и ще стигнат до тук след 10 години. Много е важен подбора на екипа. Хората трябва да притежават, освен своите много високи професионални качества и чисто човешки, да могат да работят заедно, да споделят своите знания, да споделят своите успехи, дори и неуспехи. Достатъчно е хората да имат огромно желание за усъвършенстване, за учене, да имат качествата да работят в екип и от тук нататък ние се стараем да им дадем всички условия да се развиват. Казвам се Тодор Тодоров, в момента съм търговски директор на фирма Контракс. Постъпих във фирмата през февруари месец 1997 година и през последните 4 години също съм свидетел на професионалното и технологично израстване на нашата фирма. Аз съм Яко Пилософ и съм технически директор на Контракс. Едно от направленията, за които отговарям, е развитието на нашето софтуерно подразделение. В него работят много млади момчета и момичета, които доказаха за изминалото време, откакто е създадено това софтуерно подразделение през началото на 2000-та година, че те могат да решават сложни задачи, свързани с системната интеграция при нашите клиенти. Мое лично убеждение е, че никой не е скочил направо на върха. Напротив, хората, които са постигнали определени успехи, са изминали дълъг, обикновено труден път. Доверието към българските фирми, към българските специалисти да бъде достатъчно, да се възлагат големи и отговорни проекти в страната, за да можем да докажем себе си, да докажем нашите специалисти не само тук в България, но и пред чуждите партньори и пазари. Казвам се Ани Мамчева и съм директор дирекция корпоративни клиенти.
Във фирмата работя повече от 9 години. Моята мечта е да имам конкурентна фирма в модерна страна. Фирмата, в която работим, да се развива и да бъде едно от желаните места в България, където младите хора да дойдат, да работят, да се развиват, да се докоснат с високи технологии, с партньори от цял свят, да видят, да обменят опит, да разберат те самите къде са. Добър вечер, добре дошли, уважаеми гости на спектакъла на Контракс. Бързо изминаха 12 години, пълни с динамика и напрежение, но и с положителни емоции. За всичко това благодаря на вас, уважаеми клиенти, партньори, колеги. Всички, в рамките на няколко минути ще се опитам да представя фирмата Алвая, която, както разбрахте, вече има 128 годишна история. Центърът за обслужване на клиенти, или така нареченият кол център, се появява в един момент, в който назрява необходимостта от нови начини за управление на бизнеса. Същевременно се появяват и редица технологични нововъведения. Офис мебелите на Лас Мобили покриват цялата гама на пазара. От работни места за ученици, служители, проектанти до луксозните директорски кабинети. Функционалност, дизайн, завършеност на елементите и лесна сглобяемост. Драги дами и господа, колеги, гости на празника на Контракс. След като се запознахте с певческото изкуство на нашия хор Чемерика, сега ще ми позволите да ви запозная с дейността ни като партньори и дистрибутори на софтуерни продукти на Microsoft и Borland. Предполагам, до този момент имате вече доста ясна представа за широкия спектър от оборудване, което предлагаме. Погледнете само колко е пъстра палитрата от продукти, заобикалящи пирамидата на Контракс. Сега ще ви покажа как може да направим тази естетична картина доста по-интересна. Вижте. Така е по-добре, нали? Как успяхме да го постигнем? Много просто. С помощта на компютърна програма. Опитам се нагледно да ви демонстрирам важността на софтуера за оживяване на решенията, които предлагаме. Мислих как да ви го обясня сега това системната интеграция. Ще опитам с примерче. Значи, представете си една бизнес сграда, построена току-що. Значи, строителят какво прави? Построява една сграда, но в нея слага електрозахранване и телефонни кабели. То по 50 толкова си иска. Ама всеки знае, че вътре трябва да има и компютърна мрежа, и сигнална инсталация, и пожароизвестяване, и озвучаване, и видеонаблюдение. Какво става? Почваме да полагаме едни кабелчета с едни скоби по ъгли и по тавани, да ги ковем, да висят от всякъде. И след това бюрата от един доставчик, компютрите от друг, принтерите от трети, интернет от четвърти.
телефоните от Пети. Позната картинка, не? Някой от вас ми се подсмивате. Най-голямата смешка става обаче, като им се развали някой монитор. Събиране са сервизни от 4-5 фирми, да си го разпознаем. Контракс е създадена 1992 година, точно преди 20 години. Бяхме създали един много добър екип от специалисти, от хора, ентусиасти, бих казал в началото. До 2000 година основният фокус от работа беше Контракс като фирма, като развитие на партньорската дилърска мрежа в страната. Доста неща са трудни. По принцип всичко е преодолимо. Ако влагаш повече усилия, резултата е взето право пропорционален. Трудно е да създадеш екип. Това е трудно. В крайна сметка това е решаващо. Има екип, който да разчиташ. Трудностите са скрити в ежедневната работа, в малките неща. Намирането на подходящи хора, с това те да бъдат на точното си място, да се изгради една добра работна среда на взаимопомощ, на разбиране. Тривиално звучи, но клиентите са най-важните в крайна сметка за бизнеса. Без клиенти, без проекти, въобще няма за какво да се говори. Няма бизнес. В 20 годишния период на Контракс ние имаме действително огромна база от клиенти. Много е трудно дори да се изброят. Те са хиляди. Контракс развива своята дейност в продължение на 20 години. Това е 1/3 от живота на банката и ние работим в много добро сътрудничество с фирма Контракс. Бих разделил развитието на Контракс на две части и то може би те са свързани с двете десетилетия. Първото десетилетие фокуса беше Контракс, развитието на продуктите, услугите, изграждането на екипа, доказването на името, спечелването на марката, на авторитета сред клиентите. И втората половина след 2000 година, когато взехме решение да диверсифицираме бизнеса, да създадем нови икономически структури, така създадохме още около 10 фирми, които малко или много доказаха себе си. Бих започнал от Lancome. Това е фирмата ни, която се занимава изцяло с дистрибуция. Тя е вече над 7 години на българския пазар и бележи постоянен растеж. Direct Services е една от най-успешните фирми в групата. Тя се развива изключително добре, като по учебник бих казал. На българския пазар постоянно бележи ръст и много добри резултати. Общ проект е и електронната фактура, която е нова услуга, която заедно предоставяме. По този начин действително използваме силните страни на фирмите и заедно успяваме по-добре да представим нашите продукти и решения. Ние от Lancome България харесваме сътрудничеството ни с Контракс и желаем в бъдеще да реализираме много нови проекти. До сега след Контракс и от 5 години, които работим заедно, имали само положителни емоции. Фирмата Контракс винаги е била на време, когато сме имали нужда от тях и затова им пожелаваме честит рожден ден. С помощта на Контракс успяхме да реализираме един много интересен проект в България, изграждането на болница по Куда. Цялостната мрежа, която е изградена вътре в болницата, включително и комуникационното оборудване, беше доставено от нашата фирма. Наистина Контракс подкрепи още от самото начало европейската и атлантическата идея. И ако днес България е член на НАТО, това е и на Европейския съюз, това е в някаква видима и запомнена от нас степен дело и на подкрепата, която получихме от Контракс. Със сигурност следващите 20 години ще продължи укрепването на групата, развитието на продуктите и нашите клиенти могат да бъдат сигурни и да разчитат на нас.
както и ние разчитаме на тях. Най-големия подарък, който бихме си пожелали за рождения ден е хората да са здрави, екипа да работи успешно, да се развива, да имаме повече работа, повече проекти и разбира се, всичко това може да стане с доверието на нашите клиенти. Отбелязваме 20 години от създаването на Контракс. Откровено казано, аз не работя пълни 20 години с Контракс, но поне в последните 15-тина добре се познаваме. Благодарение на усилията на IT специалистите успяхме да създадем в тази болница една много добра, поне по моя преценка, информационна система. Може много дълго да се говори на тази тема, но дет се казва празник е, 20 години. И нека да пожелаем на Контракс не 20, ами още 100 пъти по 20 да пребъде във времето и най-важното да бъде все така коректна със своите партньори. Вярвам, че не е далеч момента, в който Контракс ще стане основен доставчик на НАТО. Аз съм Анна Манчева и съм менеджер бизнес развитие във фирмата. Чувството си на 20 години е страхотно. Предполагам, че повечето от вас си го спомнят. Сега... Аз наистина вярвам, че една успешна фирма функционира като жив организъм. А всички перипети, през които е минала Контракс през годините, са като тези в човешкия живот. Ето защо сега може да видите, съдейки по тези младежи, колко енергична и жизнена е Контракс, въпреки че е на 2 десетилетия. Благодаря ви, младежи! Казвам се Янко Бахчеванов и съм менеджер корпоративни клиенти в Контракс. В компанията работя от 4 години и за мен е чест да бъда част от голямото семейство. И също така смятам, че когато колективът в една компания работи сплотено, цялата работа може да бъде песен, а защо не и ария? Казвам се Мирослав Василев и се занимавам с душата и разума на компютрите, т.е. работя като старши програмист във фирма Контракс. Основната ми дейност през деня се състои в това, използвайки едно множество от вълшебни думички, да накарам компютъра и хората да контактуват по-лесно. Като експерт в областта си, а и от личен опит, смея да твърдя, че във фирма Контракс се работи с много разум и още толкова душа.